се, отдъхвате. В момента сме на... Виждате колко много сняг има. А ние тук ето момент. Водим се в едната ливанско джипче. Ейки другите. Отвикни се малко. Дон Теодоро е, виждате ли го там? Той е Дон Теодоро. Нашия мастор. Температурата вънка е направо, вижте ми физиономията, това само говори по себе си какво става. Намира град Северен Кипър, вижте какъв як пейзаж. Значи е много добре. Стига толкова.